нощен хоризонт. Брега на един живот виждам сива дъга, виждам радост тъга, виждам грешки и самота. Имам ли силата? Трябва ми силата. Имам ли сила да променя? Имам ли силата? Трябва ми силата да мога да продължа. Времето лее безкрайна река, но назад няма пътя вина. Каквото такова и днес ще реша, пак ще плувам напред след мига. Търся бяла мечта, търся песен една, търся думи и красота. Имам ли силата? Трябва ми силата. Трябва ми сила да продължа, да си простя сега. Опитах, но не успях. Имам ли силата? Трябва ми силата. Дъгата да отцветя. Имам ли силата? Мога със силата дъгата да отцветя. Дъгата да отцветя. И мога да спра, мога да спра, и че няма вина. Добра нощ, уважаеми слушатели, в навечерието на празника на вярата, надеждата и любовта, които биват двигател за създаването на толкова много красиви неща. Едно от тях е вечното изкуство, музиката, в която ще плува и разговорът ни днес. От студиото на Хоризонт ви посрещаме звукорежисьорът Георги Чунчуков и аз, Марина Маринова. А сега бързам да ви представя и специалният гост на днешното издание. Той покрива всички направления на вокалната педагогика вече 15 години. Акцентът му пада върху изграждането на правилна певческа постановка и разрешаване на вече възникнали вокални проблеми, както и гласово възстановяване. Освен всичко, той обучава преподаватели по вокална методика, а във връзка с годишнината от своята преподавателска дейност организира голям концерт. Много са темите за срещата ни, а сега е време да кажа добре дошъл на Асен Митев. Добра нощ и добре заварил. Радвам се, че съм тук. Да започнем от музиката, която прозвуча. Всичко, което ще звучи тази нощ, е подбрано специално от теб. Реализирани записи на учениците ти. Премиерно ще звучи и за ефира ни музика. Благодаря за тази възможност. Направили сме една селекция специално за нощен хоризонт с записи на певците, с които работя, реализирани в последните години по различни поводи, които са част от различни проекти. Някои са звучали доста, други сега ще ги чуем почти премиерно.
Може би, за да стигнем до сегашната ти дейност, за която стана дума, да се върнем назад още от формирането ти като личност, за да видим кои са нещата, които ти повлияват във времето и те водят до тук. Първо само да кажа, че песента, която чухме е "По брега на един живот", изпълняват Мери Мердинян и Стойчо Стоянов. Аз израснах в семейство, в което винаги много се е ценяло българското, фолклора, традициите. Имам прекрасни родители, благодарен съм им много за всичко, за голямата обич, за подкрепата към мен, за това, че са били винаги до мен във всяко едно мое решение. И всъщност, когато реших да се занимавам професионално с музика и да тръгна по този път, абсолютно никой не ме е спирал. Те винаги са уважавали много моите лични избори, което е много ценно за всяко едно дете. Баща ми е част от дуета "Братя Митеви" и в нашето семейство също е на лице темата за семейната приемственост. Израснах сред народни песни, народни танци. Това за мен беше нормалната звукова среда, в която аз се формирах. Впоследствие обаче започнах да проявявам интереси към други музикални стилове. Към ден днешен вече казвам, че не се ограничавам. Слушам от джаз до опера с еднакво удоволствие. И така дойде до момента, в който започнах като тинейджър да ходя на уроци по пеене, след което кандидатствах поп и джаз пеене, учих успоредно поп и джаз пеене, музикознание, после музикална критика, но всъщност държа да подчертая, че аз влязох да уча пеене, защото исках да стана вокален педагог и да преподавам. Малко са тези, които започват да учат с ясната представа точно какви искат да станат. Това желание наистина стоеше в мен още от късните тинейджърски години. И даже беше интересно, че когато започнах да пея, преди да стигна до преподаването, така се е случвало във времето, може би не случайно, че редица колеги са се допитвали. Аз бях съвсем млад за свои изпълнения. Взимали са ме дори на техни записи като едно второ ухо за една корективност от моя страна. Явно имало събития, които са ме водили в тази посока още от тогава. И всъщност вече през 2009 година септември започна моя професионален път като преподавател. Спомена приемствеността, много пъти ще споменем тази дума. В различен контекст. Да, защото тя е от съществена важност при теб. Да ни кажеш, каза за баща ти и за чичо ти, те са представители именно на емблематичния дует "Братя Митеви". Малко повече да ни разкажеш. Нескромно казано, това беше най-известният шопски мъжки дует в България. Казвам беше, защото чичо ми ни напусна през 2021 година. Те имат множество концерти в България, във Франция, Англия, Италия, Германия. Имат над 20 международни награди, имат 6 големи награди от международни фолклорни конкурси, 2 филм портрета в националната телевизия, 2 издадени албума. Важно е да отбележа, че през 2014 година Виктория Захариева издаде книга за тях. Също така през годините са провеждали редица майсторски класове. Последните години участваха във всяко едно издание на големия национален форум "Мост между поколенията", който организираше Елена Василева. Светла памет и на нея, много светла личност. И всъщност сега в последната година и половина, покрай инициативата за първия концерт в памет на чичо ми, който се състоя май месец миналата година, казвам първият, защото след това септември миналата година направихме и втори. Покрай този концерт така се задвижиха обстоятелствата, че баща ми започна да преподава, освен че се завърна към професионалната сцена. И сега вече с радост мога да кажа, че събра един прекрасен клас от много стойностни и талантливи момчета. Ще се радвам и за тях да поговорим малко по-обстойно. И сега се движи в тази посока.
Нека да обрисуваме това, което казахме с музика на шопския дует. Братя Митеви заедно с Павлина Горчева, а песента е "Налеля ми църни очи". Жалба греяне, С Асен Митев говорим тази нощ, вокалният педагог, който е специалният гост на предаването. За приемствеността в рода стана дума, но сега за нея в твоята посока, в преподавателската дейност, в връзката ти с учителите през времето. Това е една много ценна връзка. Днес гостувах във Владая на откриването на учебната година и чух една мисъл, която бях забравил, а всъщност е много хубава, че всички професии започват от учителската. И както знаем, че всичко тръгва от семейството, така след това са много важни учителите. Първите учители, големите учители, вдъхновяващите учители в живота на един човек, които са му дали посока, които са го изградили. Аз се чувствам благословен и много благодарен, защото имах и имам прекрасни учители. Ще започна с това, че моята първа учителка по пеене, с която въобще започнах, е Венета Рангелова, голямата българска певица, известна през 80-те и 90-те години. Ще й бъда винаги благодарен за първата посока, подкрепата, всичко, което ми е дала. След това трябва да спомена името на друга голяма българска певица, Руми Коцева. Руми Коцева, за която и аз и много други музиканти твърдим, че са написани едни от най-трудните песни в българската поп-музика. И до ден днешен трябва ли да се пее трудна песен на изпит в академията, на сериозен конкурс, всички прибягваме до нейния репертуар.
Песни на Сашо Бразицов, Вячеслав Кушев, Мария Ганева, изключително трудни за изпълнение. Руми Коцева е голям фактор в моето лично вокално израстване. Тя първо много ме подкрепяше и вярваше в мен, което е много важно. След това формира една естетика за музиката и бих казал за много неща в живота, което е много важно, когато един човек е на 18-19 години. Нещо, за което винаги ще й бъда благодарен, е, че тя ме научи на една безупречна дикция. Аз съм маняк на тема да се пее с безупречна дикция. Защото, както казват големите италиански преподаватели, добрата култура на певеца се разбира по неговата дикция. Специалистите по риторика пък казват, че по правоговора на човека се разбира за неговата култура. В този ред на мисли Руми беше човекът, който провокира в мен тези умения и също от нея много научих за интерпретацията. На какво трябва да се акцентира в една интерпретация, как да се изгради, на какво да се обърне внимание. Изключително съм и благодарен. Ние сме в непрекъсната връзка и до днес. Какво от това, което научаваш от тях, от първостепенна важност предаваш? Нещата, които предавам, са много. Аз винаги стъпвам на два основни фактора и ми е малко трудно да категоризирам колко са важните неща в пеенето, защото пеенето е един много широко обхватен процес. Ако погледнем задълбочено, ако погледнем в детайли. Двете основни неща, от които аз тръгвам, са, че трябва да има индивидуален подход към всеки. Всеки е различна личност, различна душа, с различни възможности, и вокални, и ментални, с различен начин на възприемане на информация. Това трябва да се съобрази от педагога. И второто нещо е, че всеки, който работи с мен, трябва да се чувства добре с мен, трябва да ми вярва. Иначе няма как да постигнем дълготраен добър резултат. Ти работиш само с професионални певци. Това е нещо отличително в твоята дейност. Да, факт. Малко след началото на преподавателската ми практика започнаха да ме търсят от уста на уста професионални певци, да работя с тях, да им помагам в различни ситуации и почти целият ми професионален път, не на 100%, но да кажем на 90%, премина до момента в работа с професионални певци. Голяма част от тях пътуват навън, на различни договори, някои участват в доста престижни 5-звездни, 6-звездни програми, защото знаем, че тук е доста трудно за певците. Няма какво да се лъжем. Част от твоите ученици ще включим малко по-късно и в разговор на живо. Краси Йорданова са това и Пресияна Панова. Да, ще ги чуем с радост. С Краси Йорданова работим вече 11 години. Тя е интересен случай. Тя дойде при мен като певица с своите постижения, с своите международни награди, записани песни, но след това между нас се появи едно чудесно сътрудничество, което я надгради вокално. Реализирахме различни проекти заедно и работата ни продължава до днес. Краси е много добър човек, много светъл човек и една певица, която имаше своите успехи навън, но изключително харесвана и обичана от българската публика. Където се появи, винаги успява да докосне хората. Нека да чуем още една песен на твой ученик, след което ще включим Краси Йорданова и ще чуем и нейна песен. А сега звучи Ирина Иванова с песента "Песен за теб". Ирина Иванова също е една прекрасна певица с много голям опит зад граница. В последно време работим с нея. "Песен за теб", една чудесна боса нова. Да бъде поздрав за всички, които ни слушат. Толкова дълго чаках те да дойдеш,
vamos viver igual. E nem escamas de ser segura, né? Das a paz e a dor e mixes Колко е важно да се създава българска музика според теб? Много се радвам, че сред певиците, с които работя, има такива, както е Краси Йорданова, която ще чуем сега, които имат порив да създават нови авторски хубави български песни. Много е важно, но е много трудно. Много хора казват, че не се появяват нови хубави песни, че няма такива. Аз категорично мога да заявя, че това не е вярно. Има много, много нови хубави песни. Въпросът е, че вече самата ротация, знаем, да не навлизаме в тези подробности, стана много трудна и ако човек не познава изпълнителя или не го следва в социалните мрежи или не попадне случайно на негово изпълнение в YouTube, понякога е много трудно да стигнем до някои нови хубави песни, а тях наистина ги има. Трудно ли е да се пее на български? Изключително трудно. Българският език, заради своите фонетични специфики, е много труден и затова много често ми се случвало, аз казах, повечето певци, с които работя, пеят навън. И когато дойдат тук за няколко месеца между договорите си, и отидат на дадено частно парти и трябва да направят 2 песни на български, изведнъж си казват, ама то наистина е много трудно. Ами да, трудно е. Някои от учениците ти са и автори на песните, които изпълняват. Да, Краси Йорданова, например, пише прекрасни текстове за песни. След малко ще чуем една песен, която е по нейн текст. По-късно ще чуем една песен на младата Дани Илиева, която пък е по нейна музика. Сега ти предлагам да включим на живо Краси Йорданова, за да ни сподели и тя повече за себе си, пък и с едно пожелание към теб да се отбърне за годишнината педагогическа, която отбелязваш. Здравейте, Краси! Здравейте! Много ми е приятно, че се включвам в този страхотен разговор. Поздрави на вас и на Асен Митев. Благодаря ти, Краси. Да ни кажете от колко време работите с Асен и какво ви дава това? Ние с Асен работим вече почти 15 години, колко бързо времето лети. И смело мога да кажа, че срещата ми с него се оказа основополагаща за моя успех и моето развитие като певица. Защото един изпълнител може да е много талантлив, но ако не работи с вокален педагог, който да го насочва в правилната посока, да работят вокално, да обработва гласа му, да го насочва, би било изключително трудно. Така че ние с Асен работим вече много успешно 15 години.
той е изключителен професионалист, мога да кажа. Аз му се доверявам на абсолютно всичко. Както самият той каза, това, което съм забелязала, е изключително ценно в него. Неговия индивидуален подход към всеки един изпълнител. Така че той успя да извади на повърхността най-ценното от всичко това, което аз притежавам. Специално в моя случай. Настоява абсолютно безкомпромисен е в нашата работа, което е много ценно. С него изработваме всяка една дума, всяка една фраза от песните, които изпълнявам, и мисля, че резултатите са на лице. Така че аз имам само какво много да му благодаря за това. И съм много щастлива, че именно той е моят вокален педагог. Аз също ти благодаря много, Краси, за доверието и за нашата работа, която вече спокойно можем да кажем, че прерасна и в едно голямо приятелство за всичките тези години. Да, така е. Така е. И когато човек работи с един певец толкова години, се получава един невероятен синхрон. Вече след определено време се разбираме с една дума, всеки знае какво иска другият и много лесно се получават нещата и работата наистина става песен. Общуването е на съвсем различно ниво. Абсолютно е така. Да, точно така е. Краси, едно пожелание за Асен, за напред? Аз искам от цялото си сърце да му пожелая първо да е здрав. След това искам да му пожелая много талантливи ученици, да продължава по същия начин, по който работи до сега. И аз вярвам, че на него му предстоят тепърва много успехи. За голямо съжаление, аз няма да мога да участвам в този страхотен концерт на 28 септември, тъй като по стечение на обстоятелствата ще участвам в един конкурс в Хисаря, където ще представя една страхотна песен. Песента се казва "Не си тръгвай". Така че, за съжаление, сега няма да мога да участвам, но с удоволствие очаквам с нетърпение следващите негови концерти, в които винаги с голямо удоволствие участвам. Да, Краси наистина се включва с много голямо желание във всички концерти, които направихме до сега в Владая, за което съм и много благодарен. Малко по-късно ще говорим и за предстоящия, но вярвам, че за напред ще има още такива. Такава е идеята. Да, и аз се надявам. Краси, благодаря за включването. И аз много ви благодаря за всичко. Успех на вас, на вашето предаване и на Асен Митев по цялото ми сърце. И аз ти благодаря, Краси, за хубавите думи. Сега няколко думи за това, което искаш да допълниш за Краси Йорданова. Това, което тя няма да каже сама за себе си. Тя е много скромен човек на фона на това, което може като певица. Песента, която искам да прозвучи, има истина една. Беше един проект, който смело мога да кажа, че правихме така, както се правят песните на Запад. Цял екип, няколко месеца, мислихме, пробвахме. Много стойностна песен, която когато излезе имаше така специална голяма рекламна кампания, оцени се високо от специалистите. Автор на музиката е Миро, текстът, както казах, е нейн, аранжимент на Мага. Песента е решена в стила на златните български песни от 80-те години. И всъщност е една песен, в която се показва така, мога да кажа, голямо вокално майсторство. Много любов вложихме тогава, много сърце и мисля, че се получи добър резултат. Нека да я чуем.
да скрия, че за теб душата ме боли. Знам, че ти си тръгна сам и моето сърце разби. Но защо все още в мен огън жив гори? Зная, че си там в мрака сам, без любов, без нежност, без надежда. Знам, че те боли, страдаш и мълчиш. Знаеш колко много аз ти липсвам. Забрави гордостта и подай ми ръка. Слушай своето сърце, прегърни ме. Има истина една, тя е любовта. В нашите сърца не, без теб не мога. Моля се на Бога всяка нощ. Твоят тъжен зов блести в моите сълзи. Можеш целия свят да излъжеш, че щастлив е твоят ден. Но животът ти всъщност е празен, празен без мен. Зная, че си там в мрака сам, без любов, без нежност, без надежда. Знам, че те боли, страдаш и мълчиш. Знаеш колко много аз ти липсвам. Забрави гордостта и подай ми ръка. Слушай своето сърце, прегърни ме. Има истина една в нашите сърца. Забрави гордостта и подай ми ръка. Слушай своето сърце, прегърни ме. Има истина една, тя е любовта. Знам, че ти си сам. Знам, че те боли. Вече си разбрал
С съсед Митев разговаряме и след новините в 1 часа. А до тогава звучи песента на една от неговите възпитанички, Дани Елиева, а песента е "Само ти знаеш". Търся твоя глас, губят се и не говорят, но не и аз, как живях без тебе, фалши суета, бях сама и неразбрана, толкова нощи не ги броя. Всичко ли е забранено днес? Има ли си любовта адрес? Не, от нас не се отказвам, само ти знаеш как се казвам. Любовта към нея в мене никога не престава. Стави наяве, излиза скоро, няма да гасне пожара. Даро, имам дух и слово, живота ме научи да не приемам нищо на готово. Пише, ще кажеш първия момент, но тя е лек за мен. Сега се чувствам вече изцелен, дълбоко в недрата пускам своите корени. Нека думите преди време казани да са сторени. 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 Казвай ми, че съм твоя, спира да боли. Устните лекуват рани, целувай ме. Всичко ли е забранено днес? Има ли си любовта адрес? Не, от нас не се отказвам, само ти знаеш как се казва. Разкръщам поредната житейска страница, ден, в който отново самотата няма граница. Потресен се чувствам, някак празен, сякаш всичко промени се, когато те видях с ръка да махаш. Усмихната, свободна и тъй лъчезарна, избави ме от съдбата, иначе коварна. Започнах да споделям с теб ежедневно любовта. Музика е твоето име, докато дишам, няма да си сама. Няма да си сама. С дъжда си отиваш, ето тръгваш и сега. Не умирам, аз съм жива, едва. А душата изгорена е отвътре, но отново обеща да те чака пак до утре. Ела, но кажи ми откъде да намеря вече сили за това. Само тебе до край да обичам така. И боли ме до лудост. Аз се моля за чудо. Ще целуна ли очите ти? И гори ме до лудост. Аз се моля за чудо. Ще целуна ли очите ти? Кажи. А небето пропада безшумно, потрушено от тъга. Как те искам безумно, о да. Но кажи ми откъде да намеря вече сили за това. Само тебе до край да обичам така. Ела. И боли ме до лудост. Аз се моля за чудо. Ще целуна ли
Ще целуна ли? С вокалния педагог Асен Митев продължава срещата ни в Нощен хоризонт. Прозвуча и още една от песните на неговите ученички Дани Илиева. Да ни кажеш, Асене, за нея? Дани е един много талантлив млад човек и тя има един прекрасен порив да създава нови авторски български песни, нещо, което много ме радва. Работихме заедно в определен период от време. Тя е ученичка на майка си Анита Илиева, те са от Карлово. Майки е дала една много добра основа, след това продължи при мен да надгражда вокалната си постановка, да работим върху интерпретация. Плод на съвместната ни работа са 3 авторски песни. Преди новините чухме "Само ти знаеш", това е "Ще целуна ли". И на двете песни, на "Ще целуна ли" музиката е на Евтим Чакъров, текста е на Иван Ангелов. На "Само ти знаеш" музиката е съвместна Дани Илиева и Евтим Чакъров. Миналата година участва в Гласът на България, мина през 3 етапа. Подготвях я вокално, интерпретационно за всеки един от тези етапи и много се радвам, че те бяха изключително добре приети нейните появявания от широката аудитория. Даже на последния етап, където изпълни "Пей сърце", влезе в една световна YouTube класация за изпълнение с най-много положителни отзиви в социалните мрежи. Вълнуваш се дълбоко, бих казала, от проектите на всички твои ученици. Да ни кажеш за някои от тях, които предстоят. С радост ще спомена, че предстоят хубави неща и дай Боже винаги да бъде така. Мери Мердинян, с която започна всъщност тази вечершното предаване, една певица с много хубав лиричен глас, много интелигентно пееща. Вече са малко певиците, които звучат по такъв начин, смело мога да кажа, защото всичко е много силово и пренапрегнато, което аз не одобрявам. Мери се изявява много успешно на клубната сцена в България и в София. Сега предстои за моя радост, за нейна радост да вземе вече от тази седмица един голям клас по поп и джаз пеене в Националната академия. Започва да преподава там и ще има собствен клас. Мариам Мовсесян, друга ученичка, която много обичам и с която много се гордея. Ще чуем по-късно и нейни изпълнения. В сряда ще се яви на конкурса София Сонг с специално подготвена за конкурса песен "Аз мога". А на Краси Йорданова, както чухме, и предстои участие в конкурса "Мелодия на водата" в Хисаря с песен на композиторката от Варна, една много талантлива композиторка Валентина Ценова. Песента се казва "Не си тръгвай". Тази година излезе също друга нова песен на Краси "Когато усетиш", която също е авторска песен на Валентина Ценова. И Краси записа един много хубав, много мелодичен дует с Георги Диогеров от Бургас, който също в следващите месеци предстои да излезе в публичното пространство. Пресияна Панова е също едно от имената, с които работиш. Пресияна Панова е много любим мой човек и ученик. С нея работим от много години. Смело мога да кажа, че тя е една от водещите джаз певици в България, която наистина пее джаз така, както трябва да се изпълнява. Последните години завърши магистратура по поп и джаз пеене в Националната музикална академия, беше в класа на Петя Станчева. По това време беше и солистка на бенда на Музикалната академия. Изявява се като солистка на Софийски духов оркестър. Предстоят и така много хубави проекти, много хубави концерти с този оркестър. С нея реализирахме и част от песните от нейн джаз албум, който също тепърва ще излезе. Вече е готов като записи. Много съм доволен от това, което се случва в музикалния й път. И също така съм щастлив, че от 2 години, освен моя ученичка по пеене, ми стана ученичка и по вокална методика и започна да преподава. Справя се много добре. Вече посрещна първите успехи на своите ученици и дързае в това поприще и предвещава ми там голямо бъдеще.
Аз също и го пожелавам, а сега да ни представиш и песента, която си избрал да прозвучи в нейно изпълнение. Искам специално да чуем една джаз балада My One and Only Love, която в България не е толкова популярна. Тя спада малко към графата елитарен джаз за ценители, но всъщност в световен план това е една много високо оценявана джаз балада и ще се радвам да я чуем. Звучи сега тя. Very thought of you makes my heart sing like an April breeze on a wing of spring, and you appear in all your splendor. My one and only love. The shadows fall and spread their mystic charms in the hush of night, while you're in my arms. I feel your lips so warm and tender. My one and only love. The touch of your hand is like heaven. Heaven that I've never known. The blush on your cheek every time I speak, it tells me that you are my own. You fill my eager heart with such desire. Every kiss you give sets my soul on fire, and I give myself in sweet surrender. My one and only love.
touch of your hand is like heaven, a heaven that I've never known. The blush on your cheek every time that I speak, it tells me that you are my own. You fill my eager heart with such desire. Every kiss that you give sets my soul on fire. I give myself in sweet surrender. My one and only love. I was a stranger in the city, out of touch were the people I knew. I had that feeling of self-pity. What to do, what to do, what to do. The outlook was decidedly blue. But as I walked through the foggy streets alone, it turns out to be the luckiest day I've known. A foggy day in London town, it had me low, it had me down. I viewed the morning with much alarm. The British Museum had lost its charm. Well, how long I wondered would this thing last? But the age of miracles, it hadn't passed. For suddenly I saw you there, and through foggy London town the sun was shining everywhere.
Асен Митев е гостът ни тази нощ, а сега говорим за журирането в различни форуми, както и за майсторските класове, от които си част. Относно майсторските класове, преди почти 2 години имах една много интересна и вдъхновяваща възможност да бъда асистент като втори вокален педагог на майсторския клас на големия български тенор Георги Чолаков. Това беше майсторски клас, който се проведе в къщата музей Борис Христов под съпровода на голямата пианистка Еди Рункуле. И той беше само за мъжки гласове. Тенори, баритони и баси. Което беше нещо безпрецедентно правено в България. Аз бях леко изненадан от поканата на Жоро Чолаков, защото му казах, че не работя с класически певци, той това го знае, но тъй като многократно съм присъствал на негови уроци, като второ хо, давал съм някакви идеи, много хубаво сме се допълвали, когато сме работили заедно, и той каза, че въобще не го интересува това, че аз не работя с класически певци. Той вярва на моето ухо и на моя усет и ме покани да се включа. И това се оказа една много ценна опитност за мен. Беше много вдъхновяващо, много приятно, много обогатяващо. Може би тук е мястото да кажем и за белкантовите принципи, като основа на правилната вокална методика, на които ти държиш. Аз не само, че държа, аз изцяло стъпвам на тези принципи, защото съм видял във времето, че именно класическите принципи са тези, които спомагат за изграждането на правилна и дълготрайна вокална постановка, защото е много важно певческите навици, които се формират у един певец, да бъдат дълготрайни, да не са временни. Одеве забравих да спомена нещо важно. Много дължа и на моята учителка Десислава Попова, светла и памет. Тя ни напусна рано. Тя работеше с големия професор Руско Русков, много голямо име в българската вокална педагогика. Деси Попова едновременно обучаваше и поп и класически певци. И попадайки в нейния клас по време на моето следване, аз за първи път се сблъсках с това, как белкантовите принципи вършат чудесна работа и при поп певци. И всъщност постигнах за себе си едно друго звучене. Видях как тези принципи въздействат благотворно на другите колеги, с които тя работеше, и това наистина отключи един нов, много голям хоризонт за мен. И аз на практика оттам започнах да се интересувам, да обследвам и към ден днешен строя вокалната си методика на това. Разбира се, много хора казват различни неща. Не казвам, че това е абсолютната истина. В смисъл, има различни начини за правилно пеене, различни похвати. Това е моята истина и тази, към която аз се стремя. Да ни кажеш и за форумите, от които си част, жури си на конкурси. 4 поредни години имах честа да бъда в журито на националния конкурс Песенна палитра. Това е един истински музикален празник, който се случва в град Карлово под ръководството на госпожа Анита Илиева. Благодаря и за доверието. Песенна палитра се отличава с голямото си жури, безпрецедентно за пределите на България. Даже тази година, понеже конкурсът стана на 10 години, бяхме 10-членно жури. Това в българската история на певческите конкурси дори не знам някога дали се е случвало. Може би преди много години на Златния трофей. Искам да спомена обаче, че там имах възможността, защото когато човек журира, не е сам. Имах възможността да си сътруднича в последните години с прекрасни колежки, вокални педагози. Трябва да спомена Луиза Карагенова, Стела Дойкова, Жанина Янкулова и Снежи Донева. С тях имахме едно много хубаво сътрудничество. Ние гледахме в една посока и бяхме много добронамерени към младите певци. Също трябва да допълня, че Песенна палитра е конкурсът, в който участват най-много вокални педагози винаги. Да ни кажеш спрямо това, което виждаш и на Песенна палитра, и на други музикални форуми,
Какви съвети би дал на музикалните певци? Кои са критериите, които за теб е важно те да покрият? За мен е много важно на първо място гласът да се използва правилно и красиво, да не се насилва природата, с която е надарен даден певец. Защото един е с по-лирична природа, друг е с по-драматична природа. Много често певци с лирична природа отиват в драматичен репертуар, за което след време си плащат с лихвите, както се казва на педагогически език. Това може би е педагогическа грешка много често, разпространена, която наблюдаваш. И това го има, но има и много често, не е само грешка на педагозите, това е свързано с факта, че много певци всъщност не слушат педагозите. Те решават, че трябва да изпеят това и дори 5 човека да им кажат, че не трябва да го изпеят, те пак го изпълняват. Доста са твърдоглави понякога. И аз съм имал ситуации, в които съм се борил с такива проявления. Другото, което искам да посъветвам, е да се внимава при избора на песен. Дават на децата изключително трудни песни. Ама изключително. Винаги е по-добре един певец да се представи по-убедително в малко по-лесен репертуар, отколкото да се закопае с една много трудна песен. И разбира се, когато се пее на български, има много грешки, много прозодии, неясна дикция, недобра артикулация, с която също довежда до неясна дикция. Иска ми се да споделиш мнението си за многобройните конкурси за младите изпълнители в България. Ти не се съгласяваш да си част от всеки един от тях? Категорично не. И причината да имам желанието толкова пъти да бъда в песенна палитра в град Карлово, освен на поканата и доверието на госпожа Анита Илиева, е абсолютната прозрачност в този конкурс. Там няма скрито покрито. Протоколите, върху които ние нанасяме оценките, са достъпни през цялото време и за за всяко едно изпълнение, държа да подчертая, за всяко едно, ние пишем анализ. Защо сме поставили съответната оценка, което почти никъде не се случва. А по принцип впечатленията са ми, че има много конкурси, но наистина малко от тях са качествени, много малко са с добро жури. Не трябва младите да се възпитават чак в такъв състезателен дух. Те трябва да гледат на конкурсите като на една изява, като на една приятелска среща, защото изкуството не е състезание, изкуството не е спорт. Аз обичам най-вече да участвам там, където разменната монета е любовта към музиката, а не състезанието. Във връзка точно с празника на вярата, надеждата и любовта. А сега ти предлагам да ни представиш следващата песен, която ще прозвучи. Сега тук има една интересна история. Следващата песен е изпълнена от Мариам Мовсесян, много голяма певица, изключителен интерпретатор. Песента е по музика и аранжимент на големия български композитор Сашо Младенов. Стиховете са на Майо Стойч, неговата съпруга, прекрасна актриса и поетеса. Преди година и половина един ден Сашо ми се обади спонтанно и каза, че иска да ми изпрати да чуя демото на една песен, която някоя от моите певици да изпее. Изпрати ми "Не се страхувай" и в момента, в който аз я пуснах и прозвучаха първите моменти от песента, буквално ми зазвуча с гласа на Мариам. Обадих и се, тя си разхождаше кучето в този момент в Южния парк, пратих и песента и намерихме изпълнител на тази песен за по-малко от 10 минути. И Сашо Младенов беше много доволен. Това е една много музикантска песен. Той пише в един стил, който е много високостойностен и все по-малко песни, за съжаление, се създават в този стил. След това той хареса Мариам от съвместната им работа, създадоха още една песен, която може би ще чуем по-късно. Тези две песни бяха представени за първи път пред публика миналата година през октомври месец на представянето на стихосбирката "Докосване без допир", колко хубаво звучи, на Майо Стойч, една изключителна стихосбирка. И там именно Мариам изпя премиерно двете песни. Сега ще чуем "Не се страхувай".
себе си, не се страхувай, не се страхувай. Усмихнали се, слънчев лъч съм хванала, разплачали се, дъжд през мен не минал. Усмихнали се, слънчев лъч съм хванала, разплачали се, дъжд през мен е минал. Когато ме докоснеш леко с длани, очите ми притворени, целувайки, ти ме граждаш в себе си, граждаш ме в себе си, не се страхувай, не се страхувай. Усмихни се, слънчев лъч сме хванали, разплачели се, дъжд през нас е минал. Усмихни се, слънчев лъч сме хванали, разплачели се, дъжд през нас е минал. По-рано обещахме да включим още една от ученичките на Асен Митев. Сега на телефонната ни линия е Пресияна Панова. Добра да е срещата ни. Добре заварили в този ранен, но така романтичен час. Радвам се, че ви чувам и ние се радваме, Преси. Извинявам се за техническото неудобство, което съм създала. Наистина ви очаквах малко по-рано и сега видях някакви пропуснати повиквания. Важното е, Добър че вечер на вече вашите сте в слушатели. ефир. Да ни кажете как се събрахте с Асен Митев, какво ви свърза да работите толкова време заедно? В интерес на истината, съдбата явно си знае работата, защото това, което ни събра, то клиширано може би ще ви прозвучи, е огромната любов към музиката, която споделяме. Абсолютно. Плотна случайност беше наистина нашата среща. Покрай, как да кажа, ние сме огромни любители на музиката, на изкуството на музиката и обичахме да си споделяме някакви музикални произведения. Тази, как да кажа, музикална връзка прерасна в едно приятелство и партньорство, защото освен, че Асен Митев е мой педагог, аз го считам за свой сподвижник, приятел, вдъхновител и всичко останало. Цялата емоционална база, която музиката има да предложи. Той ви помага да вървите в посоката, която сте избрали, но да ни кажете какво е това основно нещо, което искате да предадете чрез песента си? Знаете ли, изкуството е велико, всяка една форма на изкуство, но може би, защото най-добре познавам музикалното изкуство, ние общуваме чрез емоции. Общо взето, емоционалното послание, което предаваме на хората, то трябва да е изпълнено с съдържание, то трябва да вълнува, трябва да докосва душите на хората и съответно да създава красиви представи. И колкото и така отвлечено да звучи, извън чисто практическата работа, която разбира се е факт и без нея не може, ние творим. Докато работим, ние творим картини от музика, наситени с някакво емоционално съдържание и смея да твърдя, радваме хората.
Вече 15 години педагогическа дейност на Асен Митев. Какво му пожелавате за напред? Аз бих му пожелала да не престава да се развива, защото това е човек, който е вечно търсиш, нали, търсиш в позитивния смисъл на думата, един неуморен откривател, изследовател и на вокалното майсторство, разбира се, и методиката, която е свързана с вокалното майсторство, така и въобще на необятните възможности, които музиката има да предложи. Искам той да не се променя в ролята си на търсещ откривател и да завладява още много нови хоризонти, защото то винаги има такива. Много вдъхновени млади хора, които още тепърва има той да обучи, и разбира се, най-голямото удовлетворение за един педагог е неговите ученици всъщност да жънат успехи. Много благодаря за това включване. Благодаря ви, желая ви приятна вечер и отново благодаря и на вашите слушатели. Пресияна Панова. Сега правим една много плавна връзка към обучението на преподаватели по вокална методика, за което спомена Пресияна. Да, благодаря и първо за хубавите думи. Трогна ме, винаги ме трогва. Тя е с едно прекрасно отношение. От 10 години започнах да обучавам и преподаватели по вокална методика, като в момента работя през последната година и половина рекордно с 7. Ще се радвам да ги спомена. Това са Пресияна Панова, с която разговаряхме, Мариан Мовсесян, Елина Давидкова, Виктория Гюрова от Варна, която е преподавател в НУИ Добри Христова Варна, с много успешни ученици, с много успешни концерти. Ивелина Димитрова също от Варна, която преподава в средно училище Константин Преславски. Тази година нейни ученици непрекъснато печелят награди на различни конкурси. Споменахме и тази тема. Също така и Милена Иванова от София. И Теодора Тодорова, една прекрасна певица, която ще участва и в моя концерт. Теодора Тодорова е човек с изключителен педагогически усет. Радвам се много, че имаме възможност да работим заедно и че тя ми се доверява. Тази година се навършват 10 години от началото на тази ти дейност в обучението по вокална методика. Да ни кажеш малко повече за това. Тя е за момента една ниша, която не е толкова. За съжаление, в България нямаме традиция в това отношение. И когато мен ме потърсиха за първи път, трябва да споделя името на Евгения Христова. Това е първата ми ученичка по вокална методика, която в момента от 3-4 години преподава и живее в Гърция. Там има собствена частна школа. Аз съм много щастлив, защото всички преподаватели, които съм обучавал по-малко или повече за преподаватели, с едно изключение, всички преподават към момента. И това много ме радва и много ме зарежда. Но и аз самият продължавам да уча. Един от най-силните ми вътрешни житейски пориви е именно този да уча. И не го правя, за да бъда номер 1, 2 или 3. Това въобще не ме интересува. Правя го, защото това е мое вътрешно изконно усещане. И тук искам да спомена, че от няколко години започнах частни специализации за себе си. И си имам една любима маестра, това е Роза Митова, която толкова много обичам и съм и толкова много благодарен. Роза Митова е голям сопрано от 70-те и 80-те години. Била е солистка в Пловдивската опера, Софийската опера, Русенската опера, след което е преподавала в музикалното училище в София, след това в своя собствена частна школа, преподава и до днес. Мога да кажа, че срещата ми с нея е един крайъгълен камък в моя музикален път. Тя ми помогна да надградя своята лична методика, своите представи. За мен тя е преподавател на световно ниво. Категорично. Роза Митова, освен всичко друго, е с едно толкова топло и хубаво отношение към мен.
Тя е извор на обичи, на мъдрост и на светлина. След нашите срещи, след нашите уроци, аз винаги се чувствам буквално летящ. И сега за първи път искам да споделя във вашето предаване, че тя тази година, живи и здрави през декември, тя е стрелец като мен, ще навърши 90 години. Все още преподава и работи активно. Не я пускаме нейните ученици, не се отказвам от нея, но и тя не се отказва от нас. Да е здрава и вдъхновена, пожелаваме и ние от ефира. Събрали сме се с нейни ученици и ще направим, ще организираме един юбилеен концерт по случай нейната лична годишнина. Тя го заслужава, прекрасна е. Още за това, което искаш да споделиш във връзка с вокалната методика, която засягаш в дейността си? Това, което искам да споделя и да призова колегите, е да проявяват малко повече критично мислене. Заринати сме от видеа в YouTube, от демонстрации в Instagram и в TikTok, от информация, свободно достъпна, платено достъпна в интернет. Голяма част от тези неща са много далеч от истината. Говорят за пеене хора, които нямат базисна представа или имат доста изкривена представа. Наистина, когато гледаме, когато слушаме тези толкова рекламирани видеа и рекламирани преподаватели, да проявяваме критично мислене и да търсим логиката, музикална и педагогическа, в това, което ни се предоставя като информация. Аз много се радвам, знаете ли, че през тези години изградих едни много хубави и професионални приятелства и сътрудничества. Искам да спомена две дами, които са много близки до сърцето ми, Доротея Люцканова и Петя Станчева. Доротея Люцканова е другата преподавателка в България, която също се занимава с вокална методика. Много близка моя приятелка и колежка. Тя е най-големият специалист в България относно работа с детски и с мутиращи гласове. Заедно сме вече толкова години в работата, помагаме си, съветваме, се споделяме. Това е прекрасно, когато имаш с кой да извървиш пътя. Това го прави още по-сладък. Петя Станчева, голяма джаз певица, преподавател в Националното музикално училище, преподавател в Националната музикална академия. С нея ме свързва 20 годишно приятелство. Много добър човек, също един съветник, един съмишленик, с който вървим заедно по пътя и взаимно си вярваме и се поддържаме. И много се радвам на изключително близкото си приятелство с най-добрият български сопран в момента, Габриела Георгиева. Това е певица на световно ниво. Аз се радвам и съм горд и щастлив като българин, че живея във времето, в което тя твори и се изявява. Защото на нейните спектакли през последните години видях вокални и артистични превъплъщения, които са абсолютно на световно ниво. Трябва да сме горди. Тя е изключително талантлив и всеотдаен вокален педагог в Музикалната академия и с нея непрекъснато се съветваме, разсъждаваме, обмисляме, откриваме. Имаме едно много пълно и професионално и лично приятелство. Много я обичам. Всеки път, когато общувам с нея, това за мен е голям празник. Има с кого да се гордеем в България и е много хубаво, че сте в такова тясно сътрудничество с именно педагозите, които подготвят и младите кадри, за които спомена. Именно, и трябва да даваме път на тези позитивни примери. Иска ми се в последните минути обаче да поговорим за предстоящия концерт, за който неведнъж стана дума, да отправим една покана, да ни кажеш кои са участниците. Заформя се голямо събитие. Заформя се един концерт под надслов "Музиката в живота ми", защото това всъщност наистина е музиката в живота ми. Концертът ще се проведе на 28 септември в Владайското читалище "Светлина". Имаме много голяма амфитеатрална зала с близо 400 места. В концерта ще вземат участие част от моите певици. Това са Мери Мердинян, Теодора Тодорова, Пресяна Панова, Мариам Мовсесян,
и Ирина Иванова. Те ще изпълнят световни хитове, някои от златните български песни, малко джаз. Също така ще има и фолклор за цвят. Ще се включи танцов ансамбъл Владайска младост с ръководител Силвия Здравкова и детския танцов състав към читалището, на който тя също е ръководител. Ще вземат участие танцев колектив Светлина с ръководител Силвия Владимирова. Също така баща ми Митко Митев ще взема участие с неговите ученици Игнат Йорданов, Стефан Борисов, Даниел Иванов и Огнян Димов. Прекрасни и много талантливи момчета. Аз много се радвам, защото те преоткриват музикалното си аз, ако мога така да кажа, в шопската песен. Игнати, например, е един прекрасен поп-певец, диджей. Даниел Иванов е диригент на хор Елици, но се справят много добре и с шопското пеене. Тук трябва да изкажа много голяма благодарност на госпожа Силвия Здравкова, шефа на Владайското читалище, и на председателя на читалището, господин Борислав Стойчев. Читалището е плътно зад гърба ми и ако не беше то, този концерт нямаше да се случи. Госпожа Силвия Здравкова обединява младите хора от Владая, дава ни възможност да се изявим, подкрепя нашите идеи, защото ако ние имаме само идеи, без подкрепа, без вяра в нас и в контекста на днешния празник, няма да стигнем до никъде. Много и благодаря. Екипната работа е в основата на това, което правите. Е в основата на всичко. Да ни кажеш и как се съвместява популярната музика с народната на една сцена, защото именно това ще се случи на 28-ми. Това ще се случи отново, защото в предходните 3 концерта, които организирахме, 2 в памет на Чичо ми, 1 голям пролетен концерт, ние всъщност събираме поп-музика и фолклор на едно място. Фолклорът винаги е малко в повече. Сега за първи път поп-музиката ще надделее. Но това се приема много добре от аудиторията. Да кажем 28 септември, мястото и часа? Мястото е Владайското читалище Светлина 1906 от 18 часа. Водещ Нели Топалова, с която ще работим заедно за 3 път. Много и благодаря, че със своя неподражаем финес и голяма класа се съгласи да бъде лице и глас на поредно събитие наше. Поговорихме през изминалите близо 2 часа за приемствеността, за твоите ученици, за преподавателите, които са важна част от живота ти, но ми се иска да ни кажеш за това ти лично за какво мечтаеш. Аз мечтая на първо място да бъда здрав, да бъдат здрави близките ми, и моите лични мечти са всъщност и малко по-глобални. Искам хората да бъдем по-добри, да можем повече да прощаваме, да бъдем по-благородни и да осъзнаем колко важно е да бъдем благодарни за всичко, което ни се случва, защото всички ние наистина имаме много за какво да бъдем благодарни, обаче много често го забравяме. Мечтая за един свят, в който основното да бъде добрината, толерантността между хората, да има по-светли, по-чисти отношения. Защото всички ние сме част от това и то е част от нас. Какво хубаво послание. Да ни представиш и последната песен? Последната песен Мариан Мовсесян, изпълнител, музика и аранжимент Сашо Младенов. Тази песен много лично я приемам заради прекрасните стихове на Мая Остойч. Песента се казва "Спри ме", но фрагмент от текста "Докосване без допир" всъщност даде заглавие на последната стихосбирка на Мая. Благодаря за тази прекрасна среща и благодаря на Националното радио, че през последните години винаги уважава и подкрепя събитията, които правим. Благодаря и аз и нашия екип, че беше част от предаването в последните близо 2 часа. Специален гост на Нощен хоризонт. Не усетих кога минаха. Аз също. Бе Асен Митев, а ние слушаме последната песен за този час. Продължаваме обаче след новините в 2. Не бей да мислиш, че живота спира,
Приветства ни отново и ни чака. Превъртам лентата назад, намирам една светулка, плутеща след мрака. Веднага ме обхваща умиление, започвам омагьосана да тичам. Представяш ли си моето изумление, когато проумях